Не. Коста, хора, аз съм Озак 495, днеска снимам The Galaxy, някой момиче или момче, не знам момиче, Fire Dragon XX7. Гледайте пак и Лаура, Скача, сте се смяя, Пенцо. Скача клипа във форма, както бещах на Wolves. Мерси. Абе. Да я кикне ли? Не бе, ти нямаш кик, бе. Ще тя такива. Няма нищо. И костатка. Ого, ето както гледате как се върти. О, автодисконекта, айде, клипа заснем. Заснем. Брат, ако я банат по IP, аз отивам. Що е? Защото аз съм Fire Dragon. Да. Не. Пенцо е. Сега ще видя колко, после ще видя колко ника имаш. Ама ако сега ще бана IP. Не дейва. Добре, сега ще бана с Пенцо. Нали викаш, че си тази? Да банна е. Спокойно, няма да се спиче. Аз няма команда. Звъня тук телефона. Изчакайте малко, ще такова. И тук съм. Пахне тука. Така, някакви хакери се бях мали. Мисли, да, не знам. Аз гледам отгоре. Нищо не лагна. Нещо ти лаги, брат. Чакай, малко ще задържа тук пак. И пак сме тук. Нещо много ми лагна. Искам да се оправя человете на 2. Биеш на 16. Сега ма трябва да им да как лаги. Или нещо пак не лагна. Лаптопа или нещо. Много гадно. Става с лаптопа ми. Това беше от мен. Някакво друго да покажа. Тук има хакери. Това беше от мене. Аз бях Озак 495. С мене беше Пенцо БГ. Няма какво да кажем. Довиждане.